Сега ще ви покажа една блуза с много ефектна щампа. Ето вижте. Щампата е бордюрна, т.е. така се крои, че винаги да застава така, както виждате. Това е в задната си част, това е в предната част. Така, ръкавите ще бъдат черни. Материята е много висококачествен италианско трико, полиамид с вискоза еластан. Ето, виждате за каква еластичност става. Много е мекичко, много често го предлагаме тази материя в Ефрея. Хората, които са си купували такива неща, я познават много добре. Много е лесна за поддръжка, пере се, съхне бързо, не се мачка, много е приятна за носене, цветовете остават, не избеляват, изобщо абсолютно се заслужава като плат и като ефект, разбира се, този модел.